Здравейте на всички вас, които очаквате с нетърпение единственото предаване в телевизионния ефир, посветено на конете, конния спорт, конния туризъм, изкуство, бизнеса с коне, дори и наука. Аз съм Екатерина Дончева и днес вместо на гайка ще държа химикалка, защото в днешният епизод на Конете на България в повечето време ще стане дума за наука, научни постижения, които се прилагат директно в конния спорт и в коневъдството. Ще чуете и ще видите как млади амбициозни състезатели застават на старт, опирайки се на иновации, ще погалим първото родено конче в България, заченото с изкуствено осеменяване и ембриотрансфер. Ще чуем историята на едно чистопородно стадо хафлингер в Троянския Балкан, където пак ще иде дума за коневъдство. А накрая ще се настаним в луксозна обстановка на сянка и ще се насладим на първото за годината състезание по обеска. Иновациите, науката, научните разработки и научните постижения и мястото им в конния спорт. Дали световните атлети разчитат на тази симбиоза и на това ръкостискане между науката и конния спорт, със сигурност се личи от спортните им и световни резултати. Как обаче нещата се случват в България и върват ли ръка за ръка науката и конния спорт? Предстои да разберем. Чест прави на всички млади хора, които съчетават талант, любима професия и мечти, но имат и познанието да дръзнат да правят научни изследвания, които да послужат на спорта. Днес професионалните спортни постижения се обслужват от цели армии и научни екипи по света. И ако думата наука и научни работници ви навява скука, то сте в голяма грешка. Предстои да чуете ясна мисъл с поглед в бъдещето и да видите динамика от български спортисти, които освен мускули имат и мисъл. Разбрали са, че за да вървят още по-напред и още по-нагоре, не могат да разчитат само на тренировки. Трябва и силата на научните изследвания. Екипът на предаването гостува на най-успешният отбор за последните години у нас, изявен дисциплината издръжливост. През 2016 и 2017 издачите от клуба регистрираха своите най-високи постижения от състезания в България и в чужбина и така достигнаха до квалификации за световно първенство и за световните конни игри в Съединените американски щати през 2018. За своята подготовка, състезателна, развъдна и търговска дейност, клубът ползва три конюшни, изградени съответно в покорините на Троян, Габрово и село Дебнево. Успешната стратегия в развъдната дейност и в последващата изява на състезателни коне от чистокръвна арабска порода и арабска шагия имат своето признание чрез реализация на европейския и арабски пазари. Забележете, това са коне родени в България, продавани в чужбина. Целогодишно в конюшните на клуба се оглеждат около 60 коня, за които се грижи екип от опитни специалисти. С екипът на Конете на България издебваме удобен момент, за да надникнем в тренировъчния процес, който става ясно не е само езда, а резултати, книжнина, анализи, опити и медицина. В атмосферата ни въвежда Жанина Иванова, състезател по издръжливост, ветеринарен доктор и национален селекционер. Една част от конете се подготвят за най-високия клас състезания, 160 км. Нормална ежедневна тренировка на равен терен с малко повече галоп. Конете направиха два етапа от по около 6 км галоп с малка пауза, през която аз им премерих пулса. Охладихме ги и направиха нов етап. И в края на втория етап отново премерих пулса и направихме изследване на лактати, за което взех минимално количество кръв. Кръвните проби са необходими за лактатно изследване и иновативен проект, разработван в България, за който с подробности ще научим само след минути. А сега да обърнем внимание на охлаждането и пулсът на конете. За непознатите е важно да отбележим, че дисциплината издръжливост е единствената в конния спорт, в която се разрешава охлаждане на конете по време на състезание. А честотата на пулсът на коня има решаващо значение и бързината, в която ще влезе в норма, е важен показател за класиране. Колкото по-нисък е пулса, толкова по-подготвен е коня. В горещото време е важно конете да се охлаждат. Дори в студеното време е важно конете да се охлаждат, защото те много повишават вътрешната си телесна температура и с това е свързано и по-високия пулс. Освен че за комфорт на тялото и за самото сваляне на пулса е важно да се намали периферната телесна температура.
с това се свързва веднага по-ниската честота на пулса. Всеки треньор и ездач самичък си преценя, може да си охлажда целия кон. Някои предпочитат само предната част на тялото, защото задницата все пак е мотора и прекаленото преохлаждане, то рязкото преохлаждане може да доведе до схващане. Значи, ако едно състезание има етап от 40 км, трябва да има минимум 8 crew point-а. Това са точките, на които екипът от помощници на състезателя срещат самия кон и състезател. И там те му подават вода за охлаждане на коня. Той няма време в движение. Дори може, нали, по време на галоп да грабне бутилката, да излее и да продължава напред. Може да спре, да предложи на коня да пие вода. Самият задач, кой е жален, може да пие вода. Току-що слезнало от коня, към разговора се присъединява и Ружа Неткова Иванова, състезател, международен треньор, международен съдия в дисциплината издръжливост, а от 2 години докторант към Националната спортна академия в катедрата по конен спорт. Това е не само тренировка на отбора, но и част от изследванията към един проект, който правим съвместно с Националната спортна академия Васил Левски в град София под ръководство на доцент Юрий Валев. Доктор Жанина Иванова и аз сме част от екипа, заедно с други колеги от университета. Този проект разработва една едногодишна методика за тренировка на конете по издръжливост. Целта е да съберем максимално много проби кръвни за лактатно изследване и едновременно с това да изследваме пулса на коня по време на тренировка и по-сериозни натоварвания. Тези два показателя се смятат, че са основни за тренираността и физическото състояние на коня. Лактатното изследване, ние вземаме кръвна проба от вената на коня и го поставяме в специален апарат, лактатен анализатор. Той е човешки уред, използва се и при хората, при елитните спортисти и атлетите, които са от високо спортно майсторство. Това изследване във времето на проекта, който трае 1 година, стартира на 1 януари 2020 година и ще завърши в началото на декември 2020 година. Ние ще съберем достатъчно проби, които ще анализираме и в междинни отчети и научни публикации ще представим резултатите, както и на пулсовите измервания. Подобни изследвания от години се правят в развитите страни, като Франция и Испания. Там хората отдавна са разбрали, че спортът без наука не може да съществува. Затова ние се смятаме в момента за иноватори, че това нещо го започваме в България и с доктор Жанина Иванова смятаме, че това е бъдещето за развитието на професионалния спорт и издръжливост в България. Крайните резултати в края на годината ще бъдат представени пред по-широка публика. Те ще дадат информация за дали тази методика е правилна и ако това се окаже така, тя може да бъде използвана от всеки заинтересован в тази дисциплина и не само. В момента в този проект участват 12 от топ конете на България, които са подготвени за състезания 2 звезди, 3 и шампионати. Това ще рече 120 км и 160 км дистанции. И този проект ще покажем и ще поставим началото на една друга разработка, се надяваме в бъдеще да покажем, че българските линии не са случайни и че ние имаме много добри коне, които при подходяща селекция могат да се наредят до конете в цял свят. Едно от доказателствата, че имаме запазени много добри линии на коне и че България се провежда отлична селекция кон тюркуаз от чистокръвна арабска порода от конюшните на клуба в Дебнево. Искам да ви представя този млад жребец, чистокръвен арабски. Той е от роден в България, бащата е от Австралия, световно известен жребец. Майката е елитна кобила от племенното стадо на нашия държавен конезавод Кабиог в Шумен. Сега е само 3-годишен. Но вече запложда и тепърва ще го пробваме и в спорта и като
жребец-производител. В тази връзка искам да кажа, че аз следвам по една магистърска програма за коневъдство към Тракийския университет и работя по проект за представяне на конете от българските линии, то конкретно линията на жребеца Златар, който вече не е сред живите, но негови приплоди се състезавали. Сега работим и с кобили майки, които са от тази линия. И сега продължаваме да работим с тях, нали, като ги кръстосваме. Естествено, искаме да бъдем конкурентни, търсим и още по-добри изяви, определени качества, ръст, примерно, здравина, бързина. Нали, това е, което изисква съвременната дисциплина, издръжливост. Изисква на първо място скорост. Така че стигнахме до момент, в който прилагаме науката в практиката. Има много какво да се работи в тази посока, но смятам, че имаме добра база и добър материал. Секунди да се насладим и на още една българска гордост – кон Помпей, арабски кон, роден у нас от родители Пьотър и Мозайка. Това е най-изявеният състезателен кон в България в дисциплината издръжливост. От 5 годишен участва в състезания, като никога не е елиминиран. Участник е и с изключителен принос в 2 европейски, 1 балкански и редица други шампионати и с изключителни заслуги за квота за световните конни игри в Штатите през 2018. Истинска наслада и пореден вод на доверие към българските коневъди и линиите на чистокръвните арабски коне, които съхраняваме. Продължаваме с иновативните техники в родното ни коневъдство. Това е конче Кристин, което е родено от сурогатна майка. Това е първото конче от ембрион. Бащата е англо-араб. Следват и подробностите. Още преди да се появи на бял свят, ви разказахме за него. За пътят на консервацията на семенен материал, яйцеклетки, ембриоми, изкуственото осеменяване и първият ембриотрансфер при коне в България, който се приложи успешно през 2019 година. Процес, който се извършваше с затаен дъх и много внимание. Ето, че сега първото бебе конче, родено чрез помощни техники в коневъдството, подскача щастливо около майка си. Той е продукт от съвместен проект между Държавната изпълнителна агенция по селекция и репродукция в животновъдството и Националната асоциация по коневъдство, които имат обща цел да запазят и обогатят генетичния конен материал в страната. Обединените усилия на двете организации адаптираха и въведоха иновативна техника за консервация на семенен материал от български и интродуцирани, т.е. от внесени отвън породи коне, но отглеждани и размножавани у нас. Успешно реализираният ембриотрансфер дава силен тласък на идеята тези технологии да намерят своето приложение в българското коневъдство. Остава да пожелаем здраве на конче Кристин и нека то да бъде прощапълника към нови родни иновации в света на конете, родени на българска земя. А за сега именно то, конче Кристин, се оказва флагман на обединените усилия на научните среди в полза на ветеринари, развъдчици, спортисти и специалисти в голямата сфера, наречени коне. На 12 км западно от Троян се намира Китно селце, разположено по билата и възвишенията, и така разкрива изключителна панорамна гледка към най-високите върхове на Стара планина и пред Балкана – село Терзийско. Посрещани са звън от Клапашка, Прахтене и Русокоси гриви тук-там между зеленината. При гласа на нашия гид над храстите штръкват няколко чифта уши, а два пъти повече копита бавно тръгват към нас. Това е едно от малкото останали чистопородни стада в България от породата Хафлингер. Запазил ги и ги развъжда 70-годишният Петко Латински. Латина, както го викат местните, говори с голяма любов, но и с мъка за конете си.
Преди 30 години грижливо си подбира чисти коне от австрийската порода и чисто сърдечно и чисто породно ги развъжда. Но преди време е принуден да разпродаде голяма част от тях. Трудно преживява тази раздяла и дори болести докарва от преживяното. Е, разбира се, днес е щастлив с внуците си, с съпругата си, с пчелите, с гълъбите, които отглежда и подарява, но голямата му страст си остават конете от тиролската планинска порода. Това ли е малкото ви стадо? Това е малкото ми стадо, да. Знам обаче, че сте имали преди много години голямо стадо с коне, хафлингери. Имах 15 кобили и 10 кончета по-млади. И 2 жребеца. Какво се случи? Разпродадохте ги? Ами продадох ги по принуда, защото настаниха се тук едни овчари. На чужда земя ги повикаха някои, конете там нямаха вече място. Те не могат да пасат. Изключиха ги от парадоксът, ги изключиха конете от пасечно животно, което смешно и парадоксално. Да не кажа и престъпно. Отглеждате ги чистопородно, абсолютно. Всичко е с чипове, с паспортни, описани в книги. Книга, племенна книга, жребеца е сертифициран. Те, между другото, всичките ми жребци бяха сертифицирани, но това, което е в момента, също. Жребци съм сменил около 3, но то вече няма откъде да се вземат жребци. Не знам дали ще внасят, дали няма да внасят. Сега за тази порода получават ли се някакви субсидии? Сега не, даваха за изхранване. Ами, по 180 лева давах. И те са крайно достатъчни, но все пак. Но основното е това, че ги изключиха от пасечни животни. А вие как ги отглеждате? Отглеждам ги в 3 пастира. 3 електропастира и така ги сменям. Като един ги оставям за зимата. Те са целогодишно навън. Не се подхранват, не се захранват. Имат достатъчно трева в един пастир, за да изкарат цялата зима. Как се справяте с конекратците и тука, с вълците? С вълците, да, те ми взяваха 8 кончета. Не се справя, но с конекратците няма какво да се справя, защото тук ги няма. И така от 30 години само покрай породата хафлингер? Имах и каракачанска порода. Но те с субсидиите почнаха да се базикат. И аз тогава бях и млад, като земеделско производител, имах и право на тия неща. Сега нямам. Не съм вече земеделски производител. Отглеждате си любимите коне и тук-таме успявате да продадете някой, така че да се подпомогнете. Не успявам, просто те толкова търсени имат, че как да ви кажа. От тук от цяла България идват и ми се обаждат, ако не всеки ден, през ден, постоянно. С какво е характерна тази порода? С благостта си, с крутостта. Просто това е кон, който толкова лесно се поддава на дресировка и ги купува за деца. Много е мека породата. Няма такива сприхавост при тях, е такива неща, ритане, хапане, въобще не може да се мисли за тази работа. На какво ви научиха конете през тези години? Лично вас като житейска философия? Просто това е едно хергиле, едно стадо няма да се раздели по никакъв повод. Ама по никакъв повод. Да ги гонят вълци, мечки да ги гонят, къде ходят, те се събират и не се делят. Не са като хората да се разделят. Стадният инстинкт при тях е огромен. И ако не е тайна, и ако аз сега искам да си купя едно конче, какво бихте ми препоръчали? Не е тайна въобще. Какви са цените на конете хафлингер? Значи, то зависи от много неща. Има някои, които развъждат хафлингери, има са минали покрай хафлингери. Тия коне са с не, това, че имат чипове и са в племенна книга е едно, и в, че са сертифицирани е едно, ма като породност, като чиста порода, те са просто гарантирани. И колко може да струва един такъв чистопороден хафлингер? Един такъв чистопороден хубав кон струва от 1800 до 2200 лева. Зависи, значи, ако купуваш разплодник, това е съвсем друга цената, по-висока. И малките кончета до година и половина са по 1000 лева. От 6 месеца до година и половина са по 1000 лева. Правите ли договор, когато имате покупко-продажба или обратното продажба? Не, аз не мога да разбера какъв договор. Това е, че конети трябва да са чипирани и да се возят с пътен лист и с тези по-новите изисквания, което е редно. Грамотни ли са хората, когато си избират кон за конен туризъм? Да, това смея да кажа. Значи избират, гледат,
спокойност, благ нрав и така. И това трябва да се гледа на коня. Но вашите коне не са обучени за езда? Не, ама са, иначе толкова всички могат да се яздат. Без да са обучени. Сега, ако отида обаче и да го държа коня, всеки от вас може да го въседне. Всеки от вас. Да, даже и мъжкият жребец. И разплодника. И него може. Въпреки, че нито са яздени, нито са впрягани, нито нищо. И от тук насетне продължават и следващите години разплод, търговия, разплод, търговия. И до кога така? До кога? Мисля, че няма да е много. Даже, да не кажем, много скоро време ще ги махна конете, защото. Въпреки, че тук, виждате, тук мога да дойда оттам, от къщата си до тук по пижама да ги сменя. Даже съм и идвал сутрин да ги видя или да ги сменя от този пастир Фонси. Ама все пак това си е ангажимент с животни. Заран, вечер, обед, трябва да ги надникнеш, да ги видиш. Кой се прибил, кой се обтъркувал, кой се обол. Какво да пожелаем на този стопанин, който реши, подобно на вас, да се занимава с отглеждане на породата Хафлингер България? Мога да му пожелая успех, обаче преди това трябва да подсигури условията, при които трябва да се гледат конети. Конети трябва да имат условия и то основно вода и храна. Конети да им подсигури пасещи, това е. Пасещи, узаконено пасещи, да не ходят вълци и хора да ги гонят, да ги спъват, да ги вързват и така. Трябва да имаш любов и само любов. И то любовта към конети е малко, да не се изразя грозно, като наркотик. До там стига даже. Един път взял си кон и се влюбил, просто няма как да се разлижи вече с него. Вие сте с предаването Конете на България по Агротелевизия, а ние продължаваме с класическата дисциплина обеска. На финала на днешното предаване ставаме част от държавното първенство в дисциплината обеска, което се проведе в дните от 17 до 19 юли на една от най-модерните и луксозни конни бази, близо до града на Тепетата. Под съпровода на невероятна дисциплина и с безкомпромисни правила за организация за провеждане на спортни прояви у нас в условията на COVID-19, на откритият манеж на територията на конния център в село Царацово, Пловдинско, се проведоха тридневните надпревари за държавно първенство по обеска клас Т, млади ездачи и аматьори и съпътстващи турнири за юноши от 14 до 18 години, клас Н, клас Л и група Б. Състезанието се проведе съгласно правилата на ФЕЙ за дисциплината и наредбата на Българската федерация за конен спорт за организация и провеждане на проявите от Държавния спортен календар за 2020 година без публика. Щаба Народната федерация показа как с всички необходими взети мерки за неразпространение и ограничение на коварният вирус, състезанията могат да се случват. Така Държавното първенство по обеска посрещна около 50 старта с задължителните ветеринарни прегледи, техническа конференция и перфектни условия за провеждане на първото за годината състезание – дисциплината. След дългата зима и принудителният застой наблюдавахме масово представяне на ездачи в обеската, нови състезатели, нови попълнения в клас, деца и клас любители, което е похвално за развитието на обеската в България. В следващото предаване очаквайте подробности за тази най-изящна конна дисциплина, история, развитие и отговор на въпросите – защо обеската е често неразбираема за публиката, а в същото време е най-висшата форма на обучение на конете и основа на всички останали конни дисциплини.